Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от залата в Национална спортна академия, от където ще ви проведем първият двубой от седмия кръг, редовен сезон Национална лига по футзал между отборите на Левски София и Варна Сити. Добре, че различавате двата отбора. Домакините от Левски изцяло в традиционния си син екип, а гостите в твърде камерен състав от морската ни столица. Виждате само 7 полеви играчи. Съдии на тази среща са Димитрина Милкова и Светлю Симеонов. Делегат е Николай Рибарски. Много ви присъствие тук. Андрей Петров също е тук. Ще има и други официални гости, но постепенно ще ви запозная с присъстващите в залата. Поздравяват се двата отбора. Казах ви първи матч от този седми кръг от редовния сезон. Отборът на Левски до момента на второ място във времето класиране с актив от 8 точки. А Варна Сити, ето сега и съставите на двата отбора. Започвам с домакините от Левски, номер 69, Тодор Малинов. Това е вратаря на сините. С 23-ти номер капитана на тима Дани Несторов, 4-ти Мартин Стойков, 9 Светозар Табаков, 24-ти Юли Христов, 6 Мирослав Данаджиев, 5 Теодор Найденов, 14 Божидар Димитров, 23-ти Владимир Бахаров, номер 13 Христо Николов, 3 Кристиян Дъхтев, 5 Теодор Найденов и номер 20-ти... Има съвпадение на имената. 22-ти е Дани Михайлов. Ето сега състава на Варна Сити. На вратата Илиян Илиев с номер 1, Цветомир Димитров с номер 2, 4-ти Диан Стоянов, 5 Николай Иванов, 10 капитана Десо Димитров, 15 Петър Петров и 16 Валентин Василев. Наставник на гости от Варна Сити Димитър Кръстев. На домакините Николай Михов. Всичко е готово. Очакваме първия серийски сигнал. Ето го и него. Начало на този седми кръг от Национална лига по футзал. Левски срещу Варна Сити. 2 по 20. Знаете правилата. Вече е доста предавания на живо. Проблема на Димитър Кръстов е голям. Доста кадрови проблеми за него. От състава отсъстват 4 или 5 от най-важните състезатели, които наистина ще се окажат, може би, проблем за тази среща, но ти повече отборът на Левски е един от спрегнаните за фаворити в шампионата. Така че да видим как ще започнат сините. Нормално е да бъдат по-активни тези първи минути. Добре се измъкна тук Николай Иванов. Капитана Димитров, сега добра възможност за Варна Сити, бе оставен непокрит по десния фланг. И колкото изненадващо да звучи, така гостите имаха първи възможност да открият резултата. Тези, които започват за отборът на Левски с номер 1 на вратата Павлов, 22-ти капитана Несторов, с номер 4-ти Мартин Стойков. Отново Дани Несторов, 23-ти е Влади Бакаров. Сега да видим кой е 4-ти в редиците на сините с номер 9. Това е Светозар Табаков. Тук в последния момент се намеси номер 2-ти Цветомир Димитров. И първа възможност за статично и заучено положение за отборът на Левски. Дани Несторов ще изпълни. Е традиционно на тези статични положения. Да, наистина бе заучил, но не успяха. Сега атрактивна задна ножица, макар и не е много ефективна, на Табаков. Топката е встрани от вратата. Не бърза Илиян Илиев да я вкара в игла. Ще завърша с класирането. Казахме Черно море начало с 13 точки. Левски е на втора позиция с 8. Третото място си делят Черно море Мания и УНСС, които само след час и половина, два отново ще бъдат на тази площадка. Ще може да наблюдавате и този двубой на живо в ефира на B1B Action TV. Отборът на Русе е на пета позиция с 6 точки. Варна Сити в актив само от една точка. Шампиона, който само при няколко месеца игра в шампионска лига в този спорт, бе напуснат от доста играчи. И сега определено изпитва затруднения. Да видим как ще се противопостави на един от фаворитите в шампионата отборът на Левски. Знаете, по новата формула 4 завъртания между отборите, след което първите 4 отбора в класирането продължават спора за отличията,
петия и шестия приключват на преварата. Така постепенно нападение за Левски. Сега леко разконцентрирана игра на опитния Дани Несторов. Грешка отново и на двата отбора. Виждаме, че наставника на сините Николай Миков е дал шанс за изява на младия страж Милослав Павлов. Технично сега топката бе копната към номер четвърти Мартин Стойков. Сирийски сигнал, смяна в отбора на Варна Сити, почивка за капитана Димитров. В игра се появяват Петър Петров с номер 15 и Диан Стоянов с номер четвърти. Неточно изпълнение. Смяна и в домакините сега. Юли Христов с 24-ти и с номер 13 Христо Николов се в игра. Две минути и половина от началото на този двубой. Сега не можем да кажем, че има някакви сериозни опасности. Нормално е в първите няколко минути на двата отбора така да напипват постепенно слабите места на съперника. Данаджиев с номер 6, виждаме за сините, също е влязъл в игра. Сега полуплетоха се там малко играчите на Варна Сити. В момента добре се защитават. Изпревари тук Димитров своя съперник. Виждате на вашите екрани високо вдигната ръка на рефера Димитрина Милкова. Добро решение към пас към Стоянов, но да бе достатъчно концентриран и затова в случая топката напусна очертанията на терена. Опитват се да пресират сега играчите на Варна Сити. Не е високо темпото. Надявам се в следващите минути да станем свидетели на по-интересни моменти в този двубой. Така поне на хартия според специалистите. Левски влиза в фаворит в тази среща. Юли Спасов сега. Нарушение. Възможност за заучено изпълнение тук. Отново за Левски. С номер 5 виждам, че се подготвя да го изпълни Теодор Найденов. Който е така в ролята на пилот. Вероятно ще стреля. Силен шут. Добра намеса и без проблеми за вратаря Илиян Илиев. Избързаха тук. Доста припряна действие на Варна Сити. Христо Николов. Не се разбраха тук домакините и възможност сега за Варна Сити. Отново се връща капитана Димитров. Няма кой знае какъв избор Димитър Кръстев. Само двама полеви играчи на резервната скамейка. Там е и треньора на вратарите Ивайло Маринов. Да вижда какво ще измислят. В крайна сметка нищо. Не успяха да се творят в офанзивен план и затова и вратарят Илиян Илиев, който често го виждаме. Той няма право да задържа повече от 4 секунди. Именно за това прозвуча и този сирийски сигнал. Забави се Илиян Илиев. Знаем, че може да играе добре с крака, но не прецени добре ситуацията. Възможно сега за сините отново. Тази пета минута удара на Юли Спасов е изчистен извън очертанията на вратата. Не се получи и това пространно подаване. Виждам, че Димитър Кръстев не е доволен от това отсъждане на Светло Симеонов. Отново спокойно той наблюдава мачовете. Явно сега е забелязал някакво
ситуация, която според него не е отсъдена правилно. Все пак беше близо ситуацията, така че трябва да... Сега имаше и на доста силна топка към нашия коментаторски пул. Успяхме естествено да се справим. Илия Илиев дава начало на атаката на Варна Сити. 5 минути от началото на този двубой. Казах вече първи кръг, първи матч от седмия кръг на Националната лига по футзал от редовния сезон. Левски срещу Варна Сити 0-0. Доста повече варианти пред наставника на сините. Сега възможности за стрелба. Забави се и в последния момент отлично Цветомир Димитров сложи крака си. Доста опасна бе тази ситуация. Да, продължително разиграват домакините. Търсят добра позиция тук. Хубава идея за пас към Юли Спасов в дълбочина. Не се получи. Пълна смяна. Влади Бахаров с номер 23, четвърти Стойков. Дани Несторов и сега да видим тук Табаков с номер 9 за Левски. За Варна Сити по-лесно е да ви казвам кои си почуват, тъй като само двама са на пейката. Валентин Василев, Петров, Димитров. Хубав удар сега от въздуха на номер 4 Мартин Стойков. Право в тялото на съперник. Можем да кажем, че така сравнително отново малък интерес тук в залата на Национална спортна академия в столицата. Явно принаситени отново мачове и спортни прояви. Отново пас към нашия пулт. Зачастиха подаванията тук. Сега усети колко е твърда топката, но... Трябва да сме готови за всякакви изненади. Тук успяха да отнемат сините. Удар и прекрасна намеса на Илиян Илиев. Много добре и внимателно следи играта. Грешка сега тук. Възможно за Левски. Това е 1-0 в тази 6-та минута. Табаков открива резултата след доста елементарна грешка в отбрана на играчите в бяло. Не се разбраха как да се изнесе топката и никакъв проблем за домакините да стигнат по доста елементарен начин до първия гол в този двубой. Левски 1, Варна Сити 0. Разбира се, много време има до края на това първо полувреме. Секунди, 13 минути и 20 секунди до края на тази първа част. Сега отново добра атака и допасен рикошет. Бе тръгнал да покрива ъгъла в дясно Илиян Илиев, но реагира и за него в късмет топката в мрежата, но от външната страна. Така че Левски много бързо можеше да натрупа комфортен аванс в тази 7 минута от двобоя. Жалко, наистина добре се справиха до момента, макар и този камерен състав, гостите от Варна. Сега грешка на капитана Дани Несторов. Добре, обаче бе правен от Стойков. Не устаряваш, Дани Несторов. Истински барометър. Помните го и от квалификациите, които изиграха нашите момчета. Само след месец, края на месец януари, от 29-ти януари до 1 февруари в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна отново ще се проведат този път евроквалификации.
където българския национален отбор е в една група с коравите албанци, Сан Марино и Андора. Естествено и четирите мача от тази евроквалификация ще наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV, както и миналата година. Сега отличен пробив на Бахаров, изведе в отлична позиция Мартин Стойков, който обаче стреля покрай вратата и пропусна да удвои резултата. Виждам, че наставника на сините в момента чертае нови схеми. Може би и в движение Левски ще промени нещо. Видяха какви са възможностите на така наречената седморка от Варна. Ники Иванов сега. Пресиран от Дани Несторов и бе принуден да изчисти топката извън очертанията. Така подновена бе играта. Знаете, че в футзала при всеки серийски сигнал се спира хронометъра, така че се играе чисто игрово. Няма загубени секунди. Не е като в футбола, където от 90 минути се играят около 50 по нашите терени поне. За съжаление. Сега възможност за шут направи го Диан Стоянов. Топката обаче срещна тялото на играч в синьо. Отново Бахаров. Разтегли играта надясно. Дани Несторов загуби, отново се прибори за топката и успя да забави така очертаващата се бърза контра на Варна Сити. Нарушението, точно така. Възможност за стрелба. Решиха да разиграват. Ники Иванов има силен ляв крак. Отново той. Продължителна атака на Варна Сити. Крайна сметка не успяха да стигнат до възможност за изстрел. Рикошет сега след удара на Петър Петров. Девета минута от началото на двубоя. Левски Варна Сити 1-0 за сините след попадението на номер 9 Табаков в 6-та минута на двубоя след грешка в отбраната на варненци. Сега отново атака на сините. Продължително успяха да се справят тук Варна Сити. Възможност за контра. Тръгнаме пред Диан Стоянов. Имаше възможност. Получи все пак топката, макар и късно стреля. Много малък ъгъл обаче. Бе затворен от младия вратар Павлов. Добра намеса негова. Отново двойна смяна. Вече преполовихме това първо полувреме. Ако не беше тази грешка във Варна Сити, все още така двете нули ще бъдат на таблото, но сега възможност за Варна Сити. Иванов. Хубаво между цялата защита на Левски, но не очакваше такова подаване капитана Димитров. И излезе сега грешка на Левски и невероятен пропуск на номер 4 Диан Стоянов. Какъв подарък получи играчът с номер 4 в бяло, но пропиля златна възможност. Сигурно ще съжалява. Имаше сблъсък сега, няма нарушение. Втори сблъсък такъв, отново Стоянов се измъква. Малко по-силно си поведе топката. Така показва малко агресия в последната минута-две.
отборът от морската ни столица. Сега наскоро са влезе подаване успоредно на полулинията. Нямаше кой да го засече. Тук нарушение според мен, не според съдиите. Найденов сбърка, много припрени действия. Ядосват се и в щаба на Варна Сити за този пропуск, но ако няма грешки, няма да има и попадение. Слав Данаджиев отново се завръща на терена с номер 6. Заедно с него Юрий Спасов. Найденов. Отлично подаване. Топката за малко не стигна до Найденов, който бе в отлична позиция за стрелба. Успяха тук. Осъществят атаката. Пеп Петров трябваше да бъде малко по-концентриран. 12-та минута от началото на тази среща, с която се открива седмия кръг от Националната лига по футзал. Левски изцяло син спортен екип срещу Варна Сити в бяло. 1-0, отличен пробив на Бакаров. Сега под ясното крило. Добра техника на Влади Бакаров. Забавиха се тук и успяха да се групират в защита. Много странно решение за удар през куп от играчи. Добра игра с тяло сега на Василев. Върна се Табаков и тайм-аут, прекъсване за Димитър Кръстев. Беше въпрос на време кога ще го вземе, тъй като отчаяно се нуждаят от глътка въздух неговите играчи. Казах ви, шестима полеви и само един вратар. 7 общо от позволените, да не казвам 14, повечето обори 10, 12, както и в случая Левски, но с 7. Ето сега виждате най-интересните моменти. Една прекрасна възможност. Първият удар, който отправи капитана на гостите Димитров. Тук този рикошет в тялото на Димитров, но добрата намеса на Илиян Илиев. Задната ножица на Табаков, която мина в страни. Мощният шут на Теодор Найденов вправо в обсега на вратаря Илиев. Още едно заучено положение за Левски видяхте. И да видим дали ще стигнем и до попадението. Това е удара на Влади Бахаров. Ето това е грешката и оставен непокрит. Асистенцията трябва да отбележим отново на Влади Бахаров. Така че много активен той от началото на двобоя. Името сред голмайсторите записа с номер 9 Светозар Табаков. Здрава преса от страна на Левски. Виждате къде избутаха своя съперник в собствената му половина. Трудно, дори не успяват и да стигнат до центъра. Ето бяха принудени буквално да сгрешат. Възможно сега за Дани Несторов опита да прокара топката между краката. Опитен вратаря Илиян Илиев. Трудно може да бъде преодолян по този начин, но просто нямаше и други варианти. За пореден път така получих подаване от състезател на двата отбора. Сега отново продължава доста дълго тази атака на Левски. Много хубав удар отново на Влади Бахаров и добра намеса на Илиян Илиев. Внимаваше. Най-вероятно ще има заучено положение тук към Дани Несторов. Не, шут и
Доста опасно пропусна топката. Цитомир Димитров. Василев сега в предни позиции. Наскоро се включи капитана Димитров. За съжаление бе блокиран. Преди малко тук до нас така медицинското лице оказа помощ на мисля, че беше Найденов от Левски с номер 5. Проблеми в коляното. Сега накуцвайки се прибира към своята резервна скамейка. Тук хубав замисъл на Табаков към Мартин Стойков, но късно се усети, а топката остана така в ничие пространство между вратаря Илиев и нападателя на Левски. Малко повече от 6 минути до края на това първо полувреме, все още само 1 на 0. Казвам само, тъй като имаше доста положение и пред двете врати. Доста, няколко. Имаха един подарък гостите от Варна, не можаха да се възползват, докато това направиха домакините. Дълъг пас сега на Илян Илиев, добро спиране от страна на Иванов и след това спорен пас. Запазва владението. Трудно е, предполагам тези от вас, които както и спорт да се занимава, да играеш само с една или две резерви. Колко сили трябва да хвърлиш сега, много хубав изстрел. И прекрасна меса на младия вратар на Левски Павлов, който изчисти с помощта на гредата топката, напусна очертанията на терена, така че още една прекрасна възможност за отбора в бяло. Силният ляв крак сега бе потърсен на Ники Иванов. Успя да намери топката, но внимаваше Влади Бахаров и блокира. Това е заучено изпълнение на варненци. Защо бих казал с тези 14 минути завидно се държат на терена гости от морската столица. Само с две резерви. За главата се държи сега наставникът им Димитър Кръстев. Не знам каква е тази точно негова реакция, но отново ще търсят тук. Ники Иванов влече със себе си двама. Петър Петров много бавно обработва топката и никой няма да го чака, естествено. И сега от сбъркване правитета на Левски се стигна до другия вратар. Дани Несторов сега от нея, и той загуби топката. Виждате каква преса. Ники Иванов ще изпълни. Много затруднения в изнасянето. Гостите сега обаче се измъкна. Този път си призна Дани Несторов. Fair play. Да видим дали и второто по време ще издържат силите на варненския тим. Само с две смени. Това е много важно. В момента наистина се противопоставя достойно срещу фаворита в тази среща. Борот на Левски. Казах ви се тук част отново тук, отново в ефира на BMB Action TV. Ще наблюдавате така прекия сблъсък между борите с еднакъв актив по 7 точки. Разделя третото място УНСС и Черно море. Тази вечер в зала Владислав на комплект Черно море във Варна. Едноименният тим, воден от братя Благовест и Бойчо Мареви, посреща състава на Русия. Така че много интересен кръг, седми редовен сезон на Националната лига по футзал. С тази нова формула казахме и всичко, което прави Андрей Петров за този спорт и останалите, които са около него, наистина достойно за адмирации. Все пак трябва да има и разбиране от всички институции за да се опита поне родния футзал да се доближи до водещите в този спорт. Знаем, че той е много бързо развиващ се. Именно затова е важно да има конкуренция в българското първенство. Там да има и силен национален отбор.
Доста рискована игра от сега на Дана Джиев. След това е Юрис Пасов бе форгиран от Ники Иванов. По-малко от 5 минути до края на тази първа част. Което можем да речем равностойна с леко игрово преимущество на Левски, но не толкова осезателно, докато Варна Сити, въпреки само редките епизодични смени, успява да... Сега имаше ли нарушение тук? Много близо бе съдията Симеонов и виждам, че е уцелил такова, макар че аз не чух сигнал. Така, явно има фал. И възможност сега за Левски да разиграят. Някаква комбинация тук. Предполагат, имат заучено положение за този вариант. Бождар Димитров с номер 14 изпълнява. Христо Николов с 13. Дана Джиев. Отново Бождар Димитров. Добре се защитават варненци. Сгрешиха тук възможност за стрелба на Василев. Отново той добре гардира. Пас към Ник Иванов с неудобния десен крак. Стреля, но доста слабичко. Право в ръцете на вратаря Павлов. Опитват се да вдимат оборотите. С дълъг пас сега трябваше да излезе Илян Илиев. С тяло блокира именно Дана Джиев. Много опитен страж. Всеки отбор искал да притежава в редиците си такъв вратар. Добра игра с тяло на Дана Джиев. И отново бърз пас напред атака в синьо. Юрис Пасов бе оставен непокрит. Интересно защо трима играчи в бяло, никой не го посреща. Има попречи, има оставиха коридор. Ударът му обаче бе право в ръцете на вратаря Илян Илиев. Разсеяна игра. Номер втори. Цветомир Димитров. Сега почивка отново за капитана. И номер четвърти. Диан Стоянов. Малко повече от 3 минути до края. Все още 1-0 за Левски. Срещу Варна Сити. Втория срещу шестия във временното класиране. Ако искате да визуализирам представянето на двата обора до момента. Отново Ники Иванов. Не знам защо мина на дясния фланг, където определено не му е удобно да стреля с по-слабия си десен крак. Сега отново добре групирани в отбрана играчите в бяло. Дана Джиев. Технично изпълнение, опит тук на Христо Николов и топката далеч високо над вратата. Тук е малко неуверена намеса на вратаря Павлов, но все пак успя да предотврати опасността. Като изби топката от гърдите на Иванов. Грешен пас на Петър Петров. Много хитра идея бе тази на Влади Бакаров. Да центрира към непокрития. Несторов, но в последния момент се усети защитник на Варна Сити. Успя да изчисти топката. Дани Несторов, хубав пробив. Надясно, възможно сега и Табаков можеше да отвои резултата с втория си гол в мача, но прати топката далеч високо над вратата на гостуващия тим.
на преливиоти, виждате, върви тази среща. Ако така имахме една графика да ви покажем за владението на топката, със сигурност ще е 60 на 40 за Левски. Много нископосълна игра сега на Василев. В атакуваш план получи топката буквално сам срещу вратаря Павлов, но така отскочи от него, че имаше проблем за стража на сините. Влади Бакаров на точен пас възможност. Сега двама на двама са. Какво ще измисли Петър Петров? Реши да играе сам, избърка. Няма нарушение срещу Димитров. Дани Несторов сега възможност пък за Левски. Виждате как бързо се сменят ситуациите. Минута и половина до края на полувремето. Позасили се малко темпото. Безнадежно подаване, бих казал, на Влади Бахаров. Никакъв шанс там за Табаков, тъй като и вратаря Илиян Илиев. Знаем, че играе добре извън наказателното поле. В случая обаче попречи с тяло и остави топката да напусне очертанията в аут. Сега Дани Несторов. Хубав пас по диагонал. Отново към Табаков и отново по диагонал. Слабо право в ръцете на Илиев. Няколко добри възможности за сините в последната минута две. Нереализирани. Дали пък няма да съжаляват за това домакините. Впоследствие не се разбраха тук отново. Разбиращо гледа Дани Несторов, дигна ръце към Табаков. Ники Иванов се завръща. Почивка малко за Диан Стоянов. Сега за един тъч са тези спорове. Това ли е толкова важно в централната част на терена, който ще изпълни, но казваме, битката е всяка педя от терена. Добре се измъкна тук и се увлече в индивидуално действие. Василев трябваше да поведе. Сега възможност за Левски. Двама на един и невероятен пропуск на Дани Несторов в последната секунди на това първо полувреме. Можеше да отбележи втори гол вратата на гостите. Но от много чиста ситуация вместо упразнената врата оцели левия страничен стоп на вратата на Илиян Илиев. Така в самия край на тази първа част Левски можеше да се оттегли с по-голям комфортен аванс на почивката. 20 секунди до края. Това ще има възможност за добра атака. Петър Петров. Опит за изстрел с левия крак, блокиран от номер 15. Забави се, доста рисковано игра тук Илиян Илиев. Сега се разправят в лагера на белите. И 4 или 5 секунди буквално до последния сигнал. От своето право на тайма ще вземе и наставникът на домакините Николай Михов. Едва ли за 4-5 секунди мога да променят нещо. Знае, че обикновено треньорите взимат тайма преди нарушение или заучено положение. Още веднъж повторение на далечния удар на Влади Бахаров. Добрата намеса на Илиян Илиев. Ето тук, да. Видим сега какво ще измислят в този вариант. Разбъркане и времето изтече, но ще има проследим изпълнението сега на това статично положение. Последен шанс за Левски, след който ще бъде даден и края на това първо полувреме.
Топката е чистена и чувате сирийски сигнал. Край на първата част в тази първа среща от седмия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Левски и Варна Сити, което приключва при резултат 1-0 за сините. След кратка пауза отново ще се върнем в залата на Национална спортна академия в столицата, за да проследим и втората част на сблъсъка между тези два отбора.